Аре бе, човек! Здравейте хора, към БГ. Днес играят се, тук с мен сам. Дикеми БГ. Да. И... Натак плиз. Да. Ама ела да ти покажа колко е трудно той. Ма не. Аз съм на въжето, хора! Вижте, ма на въжето съм! Аз го минал. Ето да черепе! Много си ниско, бе. Стой там, чули, гледай ме, гледай сега. Той вече мина. Аре бе, ти да била на второто вътре и да й помогнеш. Сега ще го настигна, едно отсад. А пък аз ще настигна и двама ви, даже ще ви мина. Ама човек, ела да ви покажеш как е трудно е. Драги зрители, той мина мапа преди малко. Да, мина го, обаче това беше много трудно, затова ще пробвам пак на този и после ще... Не си мислите, че е лесно. Аз съм на второто, къде? На отсад. Ето, горе ти. Отзаде. Ей, сустака! Абе, Къде си, бе? там при това дето... Сега аз почвам да го знам. Виж ме отляво! Уоу. Ти как си минал, бе? Лесно. Ще видиш как. Аре бе, черепе, помощ ми трябва. Абе, много го мразя тук, като е много тива, брат. Много е тъмно. Стойте там, чухте ли? Чухте ли? Аха. Купи са, бе. Yes! Ева! Ай, спри да говоря. По-лесно трябва. Стига де! Това върче винаги ми пречи. Как я го скочиш? Аре бе, черепе, на второто вътре. Идвам! Какво мислиш, че права? Нали всичко ти беше лесно? Еми даде. Аз вече съм почти на второто. Има, тук съм. Ето, тук не мога да го Брат, ти колко си бърз! Аз 2 часа не мога мина първото, ти го мина. С без проблеми. Аз му отпи да мина. Аре бе, черепе. Спри, аз не мога да се забързам. Сега ще видиш, сега. И аз не мога да се забързам. Какво смеше? Ай, спри. Ти няма си чекпоинт. Не, аз не съм сложих долу. А пък лудито 5 часа са вече да го били. Бе, това е много трудно. Аз знам как да го мина. Брат, аз го минах и се тъпа до мястото си. Минах го. Аре бе! Виж го бе! Аз го скачам и се лутаем в нещо. Аз си мога да скоча тук, бе. Движи си мишката. Не, извади пистолета, там трябва с пистолета. Аз по него минах него с пистолета. И той където е лудито го минах с пистолета пак. Не. Аз не ще... Не. Трябва да скочите настрани и да... като... Знам, аз ти се опитвам.
Как ся? За сега. Какво? Как ся? Ето и тук. Как бе хора, аз искам тъпа. Тук няма тупа. Стига, тук трябва да съм малко тут. Оли бе, как бе, черепи? Ето, видя ли? Тебе черепи, ти как го мина? О, Това се гледай тъпа. ме, гледай сега. Виж се. Виждам се. Чакай. Не! Умрях. Черепи, ди си? По-напред от теб. Някой да им помогне, бе. Мама, Но сега той ти един помогне. ари бе! Ари бе, черепи! Хил! Без да искам. What? Яй, най-накрая, бе. И сега 20 час не може ти да минеш това, дето на отсад не може. Как се рами на ся? Хора, както виждате, мапа е малко трудничка. Get ready to Особено стои. Не, онова е много лесно. Аз не съм играл преди. Аз го минах, май. Не, трябва да се качиш върху него. 4, 3, 2, 1. Time to choose. Аз го направих, брат. Бой, пак си добря. От всякъде. Кари, какво? Хелп ми, бе! Там на къде, бе? Да я знам, Yeah, аз съм let's много go. по-напред от вас. Ама черепи, там като го минем, но и къде, на къде сега? Направо, дето има над мене там. Аз го минах. Аре бе, хелп! Ма аз не мога. Той изи, бе, брат. На мен не ми скача на толкова човек. Хора, IP-то за WAT. IP-то за сервера ще бъде в описанието, ако искате да влезете. What? Как се влезе? Да играете когато искате. Има 5 човека. Отзаде! Аз обикновено всеки ден играя, така че ето вижте ми името. Аз съм в тима, в клана. Понякога може да играем, ако искате, ще Аре бе! съм вътре. Хелпи! Той може да снима, когато има Сигурно плана ще се план. разцъпвам, защото не ми се играе друго. 10, What? Аз 8, съм се връщал. 7, 6, 5, 4, 3, Вау. 2, 1. О, скочи го! Първо място, айде, бе, бате. Първо място, бе. Първо място, бе. Първо. Другия ма поне да бъде по-лесен. Не, то се лесен. Така, аз стартирах, чакайте хора. Така ще направя. Ето, Къде е тука? так. Ето вижте, отгоре има тайм. Той не е възможно. И така хора, сега... Невъзможно! Ау. Къде, бе? Хора, ако не знаете, зад вас има
онова, вижте. Видях вижте. го. Така тук скача. Ако не знаете, да ви кажа. Го видях го С глас го мина. Натам. Аз просто слагам продължително чекпоинт, ако загубя. Но тука. А тука. За сега 17 чекпоинта съм сложил. Аз 12. Аз 20. И аз 20 тук що. Ма ти не спираш да слагаш. А пък ние спираме. Какво си мислиш? Всякъде, Аз имам 18. 24, 25. Тай на всеки джумп слагаш. Ти слагам на всеки джумп. Упс! Дойде, бе! Аз тук сложих, защото не го видях. Къде? Къде? Кое бе? Дето вие бяхте там! Трябва горе ли? Да, май, отстрани май. Тук, да, тук съм. Там падаш в дупката. Черепа е тук. Черепе, или си? Ти от коя дупка пада? Ти виса, кога са качи най-горе бе? Тука. Какво? Нали? Го минах. Къде е тук бе? Уй! Аз ли натиснах старт? Лошо ли е? Значи е. Добре. Старт значи да се върнеш в началото. Не, бутона да натиснеш. Бутон нищо няма да си направи. Ти що го натискаш? Защото аз съм за тайм, аз съм за Абе, време. как е той бе? Аз съм за време, за колко минути ще стигна до края на всичките нива. И аз. Аз не съм. Какво съм? Някой да попадне бе. Чакай хора сега го погледам. Айде да ме помниш. Ари бе, няма да снимаш. Добре, и сега. Няма да снимаш. Какво? Мина! Упс. Какво ми питаше? Добре, аз. Аз съм при... Къде си, бе, черепи? Да я знам. Аз съм под тебе. Какво? А да, оттам. Ето. Не бе, дясно, ей там, долу. Тука. Да. После като се качваш, трябва да минеш през лавата. Значи, славата трябва да се качва. Не, през лавата не можеш да се качаш. Но тя не те наранява, тя ти е като прикритие. И бисквити. Къде си бе? Да я знам, аз съм много Минах през лавата. Аз не мога да те видя. видял. Аз не мога да те видя, аз съм много напред. Мальче. Минах през лавата. Упс.
А къде? Ма не знам. Аз съм много напред, какво ме питаш? Където ся, бе? Татка, нагоре ли трябва да се качвам? Да, и после. Какво се хванах? Аз се качих има някаква дупка. Слизам долу някаква лава. Споко, няма... Ти и да паднеш в лавата, тя нищо не ти прави. Да. Като водата ли? Къде се върнах? То с мап е лесен, да ти кажа, брат. Ихи, много време станах, бе, аз с толкова минути да съм минал. Много е дълъг мапа, ама е як. Да, наистина, то всъщност мапа е доста дълъг и да ни падаш Дълъг, пак е дълъг. ама як. Да. Дълъг, ама лесен. Еми, зато е лесен и го направил по-дълго човека. Аз се качвам на второто ся. Аз съм чак на третото вече. Аз виждам върха на вулкана. И аз съм вече на третото. Аз съм още на първото. Много минути стана с мап. Аз само 38 пъти съм паднал. Аз съм паднал 27. О, финала! Седем Аз минути. 80 пъти съм падал. 7 хора, както виждате. Минал съм го. Не, това е на Кристоф. Кристоф е минал за 7 минути 8 секунди и 4600. Аз съм минал за 7 минути 36 секунди и 4400. Да. Сега на къде? И хора, това ще е край на епизода. What? А, не, чакайте. Мога ли да падна? Ага, мога. О, мага, оцелих я! Лой. Аз съм почти ще мина мапа. О, хук! Някакъв има хук. Това съм аз! Що? Еми, минах мапа и ми дади хук. Как се минава този чудове? Черепи, гледаш има. Юху! Хук! И да, кога това ще е края на епизода? Не ми чакай аз да го видя. Накрая съм. Звъни във Варна, болницата, бе! Нямате накрая. Виждам та! О, видях та! За 1 час 3 минути. И колко? Дадиха ли ти колко? О, АВП, имам си АВП! Как да се взема хук? И аз имам АВП. Как да се взема хук? Ела, и тук в портала, ела. Ама ел тук, виж, ел тук. Аз минах в първото. Къде си ти, бе? Тук съм! Виждаш ли ме? Да. Ела. Влезни в портала. Къде са на сега, Вече имаш бе? хук, лецни Ф. А? Ф. Имам хук. Как бе? Бинт! Направи ли бинда? Не. О, Имам хук.
нямам хук. И хора, това ще е край на епизода. Да, защото си минал повече от 1 час. То дава на тези, които са бързи, които са минали бързо. И хора, това ще е край на епизода. Минах го! БГ-то с мен бяха Woody Gaming BG и NotSat 3. Минах мапа. Да, той го мина и няма никога да ме фани, защото е невъзможно. Ето, хванахте. Не. Хванахте, ударихте саме пето. Ударихте пак. Не, Тук ли е, бе? Долу. 3. Ти да ме удрити един път. Ай, сега да видим как 3 ще ме удариш. минути. Аз съм под теб, не можеш да ме удариш. Училище. Не, трябва да ме удариш, като не съм под теб, трябва да съм... Къде си я? Къде? И хора, да, както казах, това ще е край на епизода. Абонирайте се за мен, лайкайте, айкайте долу в описанието. Пишете в коментарите. И да, ще си видим други епизод. Толкс. Ще се видим отново. Чао.